Слава на Бога! Искам да направя това видео за всеки, който вярва и не вярва, за моите близки, познати и за всички, които се съмняват дори в Господа. Искам да кажа първо, защото днешния ден аз благодаря на Бог, че ме е събудил, че съм жива и здрава чрез Него и съм на крака. Подарил ми още един ден, за което му благодаря на Бога. Искам да ви разкажа моето свидетелство. Аз съм изцерена от рак. Преди 4 години напипах бучка в гърдата си и отидох на лекар, естествено. По това време бях също и така и на църква ходех. Но не бях така много. От много години познавам Бог, но не бях отдадена толкова през сърце, толкова не осъзнавах какво може да направи Бог за мен и за моето семейство. Знам, нали, че имаше тогава, също имах други грижи и Бог ми помагаше на цялото ни семейство. Но така не съм го приемала наистина всеки ден, че аз живея чрез Бога. И когато отидох да си взема изследванията от болницата, бях с моят съпруг и 4 доктора дойдоха в една стая и искаха да ми съобщят, че съм с тази диагноза. Казаха: съжаляваме много за това, което ще ви кажа, но имате рак и то 4-та степен. Имате една разсейка, която е в костите, затова се казва 4-та степен. Бях в шок. Това нещо казах, аз за какво трябва на мен да се случи? Аз вярвам, аз ходя на църква. Защо на мен? Погледнахме се с моят мъж. Той беше също така нов в вярата, нали? И беше се разгневил, беше изобщо толкова отчаян. Той дори напусна кабинета. И започнаха да ми предлагат терапии, химотерапии и така нататък. Бях едно известно време в един шок. Но дъщеря ми, която също е избрана от Бог и е много отдадена и ревностна на Бога, ми каза: мамо, спомняш ли си, че ти казах, тя беше сънувала един сън и ми каза: мамо, пази се, много пътуваш, да не се разболееш, пази се. Аз тогава пътувах много, Германия, България, Германия с самолет. И имаше много болни, тогава беше и COVID. И трябваше, нали, да си взема мерки, защото близки наши също бяха починали от тая коварна болест. И си помислих, че може да е това. Защото Бог и даваше на нея много сънища, които се случваха. И тя тогава ми каза: но Бог ми каза, че това е за Божия слава, за Божия прослава. Така че, вика, не се отчаивай, ще се молим. И аз започнах наистина да търся Бога, за да отида на терапии, на химотерапии. Аз се молих Бог да ми изпрати правилният лекар. Просто разбрах, че нямаше смисъл от това притеснение. Нямаше вече никакъв смисъл какво ще кажат докторите от тук нататък. Само знаех, че само и единствено може Господ
да направи чудеса. Защото вече го познавах. И благодаря на Бога за това, че точно тогава бях при Него. В църква Емануил, град Вайнхайм, Германия, имам много верни братя и сестри, за което благодаря на Господ. Цялата църква тогава се молеше и постеше. Това е много важно. За един член от църквата да се молят и да постят братя и сестри. Това, което го казва и Господ. Молете се един за друг, за да оздравеете. И те го правеха. Започнах да търся ревностно Господа и денем и нощем. Аз не спирах. Търсех всякаква възможност да остана насаме с Бога и да чета Словото Му, да го търся, защото знаех, че докато чета Словото Му и докато слушам хваление и хваля Бога, аз ще бъда изцерена. Бог ще се грижи за мене. Бог ще бъде този, който ще ме изцери. И аз за това останах в ръцете Му. За което благодаря до ден днеска, че аз съм на крака единствено и само чрез Него. Искам да ви насърча всички, защото не да казвате, че има една сила, не да мислите, че това са приказки на Шехерезада или на някакви такива измислени фантазии. Бог е жив. Бог направи чудо с мене. Последно, когато бях в болницата, преди 2 седмици, отидох при лекарката и тя ми каза: такива изследвания, такива хубави, такива перфектни изследвания не си имала до сега. Изцерена съм, братя и сестри. Благодаря ви, че се молихте за мене. Благодарна съм на Бога, защото Той отговаря на всяка една моя молитва, защото аз, когато се моля на Бога, аз вярвам, че това ще стане, че това Бог ще ми го даде, че Бог чува всяка една молитва. Вярвам в това. Не трябва да се съмняваме, не трябва да бъдем толкова да се плашим, защото ти вече си потърсил и си оставил всеки един проблем на Господа. Това е много важно. Търсих стихове в Библията за изцеление. Всеки един псалм, в всяка една притча намирах нещо, което Бог ми обещава, че ще бъда изцелена. Аз няма да умра, аз ще живея и ще разказвам за делата Господни. Това се го повтарям всеки ден по няколко пъти. Преди да излеза от домът си, аз прилагам кръвта на Исус. Не е изкапана на празно. Кръвта на Исус не изтечи там на кръста. Той понеси толкова много болки и страдания. Той понеси толкова много мъка заради мене. И заради всички нас, и заради вас, и заради тебе. И ние да мислим в един момент, че какво прави Бог? Какво ще направи Господ? Той го направи вече. И аз съм изцерена, и аз съм спасена, и аз съм благодарна на Бога, че Той ме избра. Искам да ви насърча. Никога не вярвайте на диагнозите. Обърнете се към Бога. Търсете Бога. Защото дори Бог прави неща, които не ги очаквате. Ако искате нещо малко за вас, за децата ви, за семейството, Той ви дава изобилно. Той ви дава много повече. Трябва да имаме търпение, обаче, и да търсим, не да ходим само в неделя на църква, а да търсим всеки един ден възможно
да имаме с Бога среща. Да търсим Бога, защото това го разбрах, когато в миналото аз всичко мога да кажа, че благодарна съм на Бога. Всичко имах. От нищо не бях лишена. И в детството си, и в младежките си години, защото благодаря на Бога, че съпругът ми е много способен и той също е разбрал, че без Бог нищо не можеш да направиш. Нищо не е благословено. И много съм имала, и малко съм имала. Но това, което не беше от Бога, то се замина. А това, което е от Бога, то остава. То пуска корени. И сега мога да ви кажа, че аз имам толкова голям огън за моят Господ. Той направи толкова чудеса в моят живот, че просто няма да ми стигне цял ден да ви разказвам. Аз каня всеки един да се обърне към Бога. Дори и да сте здрави в момента. Дай Боже, наистина това е голямо богатство, да здравето. Дори и днеска да сте най-щастливите, най-богатите. Да нямате изобщо нужда от Бога. Търсете го, благодарете му, защото идва момент, когато всеки ще има нужда от Бога. Всеки ще търси Господ, вярвайте ми. Но тогава става много трудно, защото ти си чул за Бога. Ти знаеш Бог какво е направил в живота ти. Бог какво иска от тебе. В последни времена живеем. Да вярваме и да го търсим. И аз мога да кажа, благодаря ти, Господе, за изцелението, защото съм на крака. Защото аз съм жива и здрава. Благодаря за моите внуци. Благодаря за моето семейство. И въпреки, че имам все още изпитания, които ги преминавам, мога да ви кажа, че всяка една трудност ме направи още по-силна. Всяко едно изпитание ме издигна по-близо до Бога. И сега дори, когато ги имам пак изпитания. Всеки има грижи. Мене не ме е страх. Аз съм силна с Бога. Защото аз живея и ставам единствено само с силата на Бога. И пред мене всяка една бариера, вярвайте ми, е отворена. Призовавам всеки един да почувства, пожелавам ви, Божията сила, Божието присъствие. Бъдете благословени. Обичам ви, братя и сестри, и съм благодарна на моите пастори. Благодарна съм на всеки верен, който наистина от сърце обича брат си и сестра си. Благодаря за моето голямо семейство, моето духовно семейство, защото аз съм пълна с радост в Бога. Бъдете благословени и който иска да заповяда в църква Емануил, Вайнхайм, там се случват много чудеса. Бъдете благословени и радостни в Бога.